Здравейте, здравейте! Прекрасна събота, слънчева, за много от вас е ден за почистване. Затова аз избрах да ви разкажа как може да си направите изчистване в къщи и как може да си направите защити с морска сол. Морската сол е известна, че има невероятни качества за изчистване, за протекция, за защита и хората са я ползвали векове наред. Много от вас знаят, когато сме болни, топим краката в морска сол. И това е един от начините, по който тя може да се използва. Но в това видео аз ще ви разкажа нещо друго. Да, като се изчистите, изпракосмучите, оберете с мопа пода, какво може да направите вие? Ако имате черже на входната врата, много е хубаво да си сложите морска сол. Но преди да почнете каквото и да било, най-важното като съставка е намерението. С какво намерение вие подхождате към целия този ритуал? Ако вярвате или не вярвате, направете го с намерение тази сол да ви чисти. И тя ще ви чисти. Аз мога да го обещая това. Да, изчистили сте си къщата или апартамента и където ви е входното черже или стъпката, повдигате си я и с намерението може да си също така да си спелнете или да си баете на солта, да си я наречете. Може да си вземете, аз ви съветвам да си направите така 3 щипки сол и всяка щипка си я наричате. Първата щипка може да си я наречете, който влезе в тая къща, свой или чужд, нека да влиза само с добро, всичко негативно от прага навън да стои. Или който влезе, когато вие влизате също в къщата, всичко негативно, което се е събрало от деня, като стрес, като какво ли не е, среща с хора, да си остане навън солта, преминавайки през тази стъпка или тази входна част, тя ще ви чисти енергийно в момента, в който вие пристъпите през нея. И така, вземате си трички, слагате си ги и си ги наричате. Наречете си ги, няма значение до толкова как вие ще си наречете солта. Въпросът е да идва от сърцето ви, да знаете, че това, което наричате си е за вас. Много хора си използват специфични казвания или думички. Да ви кажа честно, аз използвам каквото ми е на сърцето в момента. И ако имам примерно притеснения за нещо, аз си го наричам тази сол да ми помогне за това и това, да изчистя. Защото работата ми е много натоварена, основната ми работа. Когато влизам вкъщи, аз си нося голяма част от енергийните прелепвания от митинги с много хора, така че солта ми помага, на входната врата солта ми помага, влизайки в къщи, да си вляза в моето свещено пространство, което е чисто, много чисто. И това ми помага да заредя, да се освободя и на другия ден да съм в ресурс, да отида и да работя отново с хора. И в същото време да имам време да правя и да си създам бизнеса, който създавам в момента. Да, 3 щипки сол, няма нужда да изсипвате голямо количество на входното черже, под входното черже. Кога премахваме тая сол и кога я подменяме с друга? Може да си я подмените на всяко чистене. Сега, някои хора чистят всяка седмица, някои хора чистят няколко пъти в седмицата. Вие сами ще си усетите. Ако видите, че нещата ви се получават такива малко не тегави, така да кажем, ами подменете си солта. Какво може да направите с нея? Аз някой път просто си я опрохосмучвам или пък събирам си я с метлата и си я изхвърлям в тоалетната. Няма кой знае какво значение за тази сол. Въпросът е да си я подмените с новичка и тя да си ви пази и да изчиства. Как влияе това нещо? Значи, аз казах, че когато си прекрачите прага, вие минавате над тази сол енергийно и това чисти полето ви. Също чисти и седейки там под чержето, чисти входната врата, чисти входа на всякакви негативи и прилепвания.
Но още как чисти, ако имате много хора, които ви идват на гости или домакинството ви е доста голямо, всеки идва с неговите си проблеми, с неговите си оплаквания или с неговия си житейски товар, това е идеално средство, мога да ви обещая, че действа прекрасно. Сложете си го, каквито и хора да дойдат, както и да ви се оплакват, каквито и неща да ви кажат, това няма да ви засегне така, както би ви засегнало, ако нямахте сол. Как още може да си използвате солта? Аз съм ползвала на няколко пъти, когато усетя, че нещата не са така добре настроени. Какво имам предвид? Примерно проблеми в работата, проблеми в взаимоотношенията с партньор или пък с семейство. Нещата ми просто усещам един товар, който аз не съм в моята чиста енергия, не съм в моя ресурс. Какво правя тогава? Вземам си един малък стъклен контейнер. Продават различни десерти в тия контейнери, така измивам си няколко и си ги оставам да ми стоят, да си ги ползвам в тия ситуации. Не го ползвам за нищо друго, този контейнер. Слагам си малко водичка. Примерно, ако контейнера е толкова висок, ще сложите водичка 2 пръста, примерно, от чешмата. И си слагате на 3 пъти, отново на 3 пъти морска сол. И този контейнер, преди да си легнете, ако усетите, че основната тежест е в главата, сложете си го под леглото, където спите, където е главата ви. Ако усетите, че тежестта е около сърцето, или пък имате неща, които са по-свързани с взаимоотношения, с емоции, с такива неща, сложете си го това контейнерче под сърцето, където ви е гърдите и сърцето, където са на нивото. И така може да се, когато си преспите, на другата сутрин вземате си контейнерчето, изхвърляте си го в тоалетната, сливате на няколко пъти, без да бъркате вътре, да не си слагате пръстите в тази вода, където е солта. Много внимателно, моля. И си пущате водата и на другата, и на вечерта си го слагате отново. Може да си го направите поне, най-добре е да се направи поне 3 последователни дни, 3 последователни вечера. И може да си го направите така, или само на едно место над главата или над сърцето, или пък глава, сърце и крака. И ако решите, може да си го направите по-често. Колко често? Ако решите, па всяка вечер си го правете. Няма значение. Тя си чисти. Ако минавате в период, който ви е много труден, колкото повече, толкова повече и толкова по-добре, бих казала. Така че няма противопоказания. Достъпно средство, много лесно средство и чисти много добре. И друго, какво може да си направите, е да си сложите в малки панички във всичките стаи по малко морска сол и да си я подменяте. Сега, ако имате голямо домакинство, ако много хора ви идват, подменяйте си я всяка седмица. И слагайте си една купичка такава на маста, ако имате много гости, идват на кафе, комшики или някой друг ви идва и постоянно има клюки, постоянно има такъв един поток от енергия, която е много хаотична. Сложете си я на масата, сложете си я там, където си пиете кафето или където си вечеряте, или където си обядвате. Но тази сол си я подменяйте поне всяка седмица, когато имате много такъв голям енергиен поток. Мили хора, използвайте си морската сол. Много е полезна. Много е силна като изчистващо средство и също така е много добра за целия енергиен баланс и може да ви подобри, така да ви олекне на сърцето. Прекрасна събота, мили мои, много ви обичам. Ако това видео ви е харесало, моля ви, споделяйте, за да стигна до повече хора. Харесайте, подпишете се към моя YouTube канал, харесайте и последвайте в социалните мрежи. Много ви обичам, прекрасен и щастлив ден ви желая на всички!